И здравейте хора, аз съм Виктор. А в днешното видео ще играем Ice част 2. В предишното видео ви обещах, че ако съберем 100 гледания на предишното видео, ще направим част 2, в която пробваме приложението 3 килича. Като ги събрахме тези гледания и сега ще го пробваме. Браво на вас, вие сте машини. Ако това видео разбрах, че това ви е елементарно, но ако това видео събере 100 гледания, ще направя видео, в което играя добро момче, другия мап Ice. Но ако съберем 300 гледания, ще играя Ice с Ванеса мултиплеер. Като нека да почваме. Вече сме в играта тази. Да, ти какво? Миличка, какво искаш? Тя тъжна ли е? Тъжна ли е или играта? Не знам, нека е. Добре, изглежда краси. Се нарича Ванеса. Красито. Постоянно се шикува. О, станахме невидими. Това е голям плюс. Истина голям плюс. И това крас. Ние сме невидими за това. Крас? Да, красен. Невидимостта помага. Ще се свърши. Ако взема. Всъщност да, свърши невидимостта, което разбира се не се гордея на това. Не се и радвам. Но тук намерихме 30 бомбончета. Нека отидем в другата стая и да претърси без още бомбони. Бързо хора кринчи съм. Не знам дали съм кринчно. Имаме 12 което е скандално направо. Намерихме флотки. Нека използваме ако опи сме, няма какво да стане при нас. Ние сме машини.
Как ще леко съберем краси? Или краси? Сама е в тъм. Първо я си вземе. Това ще да му се тъм. Направо да не казваме колко си послушно. Няма ли ботъл? Някакъв ботъл. Няма ботъл. Няма ботъл. Добре, сприем. Не защо, хора? Ще ми дива 3 кили речения. Защо ми премига, извинявам? И повече. Даже не бяха хабили. Сега така е да влезе. Ще да къде ще дойде Краус? Ами да. Тя слиза при нас. Не беше никак желано. Честно казвам. Тук Краус е тук. Всъщност дали ще мога да я флексам? Хората дали ще може да я флексам? Дали ще може да флексам? О, да. Мисля, че отговорът да. Можем да флексам. На 3000 че. След 3. Айде. 6. Страхотно. Попечелим 50%. Карта 50%. Трудността бонус. Общото и 220. Всички е базов опит. Аз скипваме рекламата. И да. Обзето това, че минахме 3 киличи е доста готино. Но това ще бъде днешното видео. Абонирайте за канала, ако още не сте го направили. А сега, до